Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Юлиан Попов се интересува от това, в крайна сметка всички знаем кои са най-добрите състезатели на пистата, какви са техните качества, бързина и така нататък, но на кои пилоти, най-общо казано, им се чува най-много думата, кои са пилотите, които имат абсолютен авторитет между колегите си, особено, може би, въпросът визира тези събирания на асоциацията на пилотите, начина по който те защитават общите си интереси. Това, което можем да кажем по тази тема, е свързано с факта, че асоциацията на пилотите вече няма онова значение, което имаше през 70-те и 80-те години, когато се защитаваха и техните позиции като състезатели от гледна точка на бизнеса Формула 1 и от гледна точка на сигурността им. Нещата доста се промениха. Реално председател на асоциацията на пилотите беше Гружан с Фетел и с Вурц. Така те са активни в някаква степен по отношение на представянето на вижданията на състезателите по отношение на промените в Формула 1. Особено при Гружан тази позиция също Хелото, което му спаси живота в крайна сметка в Бахрейн беше много интересна, но пилотите са доста по-аполитични в сравнение с онова, което наблюдавахме в миналото. Аполитични по отношение на отстояването на собствените интереси спрямо, примерно, Liberty от една страна или FIA от друга страна, но цялата структура на спорта е много различна от онази, която имаше някога. Взаимоотношенията са поставени на съвсем различна основа. Договорите, които пилотите подписват, нямат почти нищо общо с онова, което беше в миналото, лицензни такси и така нататък и така нататък. Пилотите просто нямат същата мотивация да защитават каквито и да било общи групови интереси като пилоти, като група спрямо останалите, за да има някой, който да търсят като лидер. Защото по отношение на сигурността, те дори, какъвто е случая с Гружан, те дори са по-смели, по-отворени към някакви по-опасни състезания и ситуации, отколкото FIA и Liberty. Тоест, налагат им по някой път организаторите неща, които те не биха приели. Пилотите си изказват много често също, примерно, бавните гуми или някакви структури в Формула 1, които им пречат да се изпреварват и така нататък. Тоест, те искат много повече състезания, отколкото организаторите, докато в епохата, примерно, на Джеки Стюарт и Ники Лауда беше обратното, ни повече сигурност, по-различен подход към състезанията, повече безопасност и така нататък и така нататък. Така че много е различна картината. Техните интереси сега по-скоро пак в политически план са свързани с кампании като тези, които примерно лидер е Луис Хамилтън, но не всички са съгласни с него. Просто много е различно и така уважението извън пистата по отношение на някакъв общ интерес трудно може да се дефинира. Иначе те помежду си като взаимоотношения и като познаване на качествата си, мисля си, че също няма кой знае какви изненади. Всички знаят, че най-забавен е Дани Рик, че по един или по друг начин, примерно, по-сериозно се отнася към нещата Хамилтън или той не беше и член на асоциацията много дълги години, дори не съм сигурен, че в момента е. Просто нещата са доста различни от тази гледна точка, от онова време, в което пилотите живееха заедно с семействата си и по един или по друг начин възприемаха, примерно, един Джеки Стюарт като абсолютен лидер, който да ги води напред или по-късни етапи Лафит или Пирони и Вилньов, двамата състезатели на Ферари, които ли водеха войната началото на 80-те години за подписването на едни договори, в които да не се намесва никой и така нататък и така нататък. Много, много са интересни тези неща, но те са част от историята. За момента аполитичността владее Формула 1, ако може така да обобщим въпроса, и общо взето пилотите са по-скоро
колеги, приятели, много добри отношения често пъти. Практически 90% от тях са в отлични взаимоотношения. Дори Грожан и Магнусен, които на пистата се сблъскваха, или Перес и Окон, също в Racing Point са в едни много спокойни, много, много умерени, топли отношения. Да, може да не се харесват, но, но това не е вътре в групата от състезатели някакъв сериозен проблем. Всеки за себе си, всеки има куп инженери, всеки има съветници по връзките с медиите, никой не излиза да прави необмислени изказвания, или ако го направи, след това се прави един куп анализ на всичко това, което е казано, правят се нови изказвания. Знаете какво стана с Макс Верстапен, с Ландо Норис при някои от техните изказвания, след това бяха още веднъж и още веднъж преповторени. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.